Здравейте, сладурчета! Ще направим хол от нещата, които купим от мола. И ако не сте виждали влога, да отидете сега да го видите. Ще го сложим тук или тук, там някъде. Първо ще покажа от Нещата от Zara Home. Zara Home. Ето така. Zara Home. Не знам ако се вижда. Мама, че го слабо. Да, купих тези лампи, които са екологични. Ако ги знаете, ги знайгете. Like, subscribe. Металик. Да. И те са много добри за животните и така. После купих това, което пак е много хубаво за животните, за планетата. Да. И даже има Дървено е. да си чистиме, даже има да си чистиме така. Да може с го да си го изперем. Да си го изчистим. Да може да си го измиеме. Да може да си го измиеме. След това. Да. И взимах тези много хубави лъжича и Лъжица и вилица. лъжица и вилица. Показваш вилицата и казваш лъжица. Това е Вилицата. Това е вилица, това е лъжица. Това е лъжица. Лъжица. Да. И това После това много ми харесва това, защото вътре е като дърво. Вътре е дървено. И много ми харесва. На сладко. Добре, това просто... Ако видяхте влога, ще знаете, че много се трудих за да намеря тези шортове черните. Къси, Да. дънкови шорти. И ходихме, И най-накрая намерих. И много ми харесват. и ходихме поне на 10 или 20 магазина, за да намерим тия. Направо ги обожавам. И те са от Pull&Bear, за да знаете. Аз си взимах номер 36. Сега имаме дрехи на това момичето тук. От Zara. От Zara. Купихме си тия много сладки буски. И даже има с... Не се вижда. Има и бяло. Даже има с намаление. Има различни цветове. Да. Дигамо. Те са от Zara. Това е дигамо, не. Има и този свят. Дигамо. Зелено. И тези шортички. Много сладки. И с стил... И с стил шорти. Да, стил шорти и пола. Са много сладички. Фокусирани си на Ангелина. Тази много модерна панела. Лилава и много Розово лилава. Да, но ми харесва света. Аз си го казах да го купи. Защото ми харесва толкова много. Да, и тази фанела показахме я. Чита фамилия. Тази фанела е същата фанела, само че в друг цвят. Пак с тия точки, които много ми харесват. Много е сладка. После имаме тази С папагал. Додо. Патакал. Додо папагал. И имаме и тези шортове, които са много тропикални и много хубави. Да. Модерни. Имаме същата розово-лилава фанела, просто Не ми го слагай в лицето. жълто. Взимахме и тези обувки, които направо много ми харесват. Но нямаше номера ми, защото носа 39 и най-голямото беше 37. Но не са ли много красиви, много са хубави. После ще ги покажем по-нататък. Да. Здравик си става, така нещо. Да. Взех си обувки. Взех си и тези обувкици, които видяхте. Да, от влога, който ги облечеха с чорапи. Да, с чорап, които ги сложи.
Тъй като не намерих други, пак се върнах и взех тея. Да, много са хубави. И много ми харесват сега. Преди ми харесваха толкова, като ги видях в магазина. Обаче са много сладки. После ще ги покажем по-нататък. Взехме си тези очила. Взехме си от Tiger тези очила с много смешната чантичка. Айде да ги пробвам, искаш ли? Да, ще ги пробваме. Аз си взех тези белите. По принцип бели никога не се слагам. Обаче не знам, тия много ми харесаха. Да, И сега ще видим. Не знам дали му тият. Обаче ми харесаха. Даже изглежда малко като учителка. Не искала, ще много си изглеждам като учителка малко. Не си хубава. Аз си взимах тези. На мен тия много ми харесват, защото са като се едно си сложила грим или си сложила айшадо. Или си сложила сенки за очи, без да слагаш сенки за очи и много ми харесват. Те само, че на мен такива не ми ходят изобщо. Да, от тях ги опита, но на мен сега ще ги пробвам че ми ходят такива. Добре. Айде да ги пробвам. Не ми ходят такива. Даже не мога да се видя така. Нали? Ой. Много съм смешна. Не и отиват. Имам такъв стил. Обаче те много ми харесаха, защото са бели и са малко така по-нагоре дръпнати. Като учителка. Сложим две. Ей така ще хода. Да. Ако не може да решите какъв ще очила да сложите. Какви очила да сложите, може да сложите очила горе, даже може да се събере на главата ви малко по-голяма, може да се събере още ни и да си ги смените и така. Имахме един учител, който носи очила и така. И си ги смениш. Беше много смешно. И нашия учител по компютри така правиш. Виж, имам нещо залепено. Чакай. Дали да си остана с тези очила? Сладурчета, чао и ще се видим в следващото видео, разбира се. Like, subscribe. Не забравяйте да сложите лайк, да ни Не забравяйте да сложите лайк, да ни подкрепите, като се абонирате за нас, за да виждате подобни видеа. Косичката ми. За да виждате подобни видеа и най-различни игри и много интересни неща. Абонирайте се, споделяйте видеото, така ни помагате и ни давате стимул да правим други видеа. Благодарим, Сладурчета. Обичкам ви. Чао!